На 13 юни в Софийската опера премиера ще бъде представена премиерно романтичната опера «Лоенгрин» на германският композитор Рихард Вагнер. Сега пред нас вече с Мариана Цветкова и Цветана Бандаловска, които ще ни разкажат повече за тази нова опера. Здравейте! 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 В предварителния разговор си говорихме за това. Вагнер, велик композитор, страхотен, но много тежък. Как можем да направим да изглежда малко по-мек Вагнер и с какво тази опера е по-различна от почерка на Вагнер? Знаете ли, има два типа хора, които обожават Вагнер и които не могат да го понасят. Защо? Просто защото Вагнер изисква усилия. Усилия да влезеш в този негов свят. А всъщност той е толкова магичен, както е Властелинът на пръстените. Това е Властелинът на пръстените, само че на оперен език. Не е по-различно. Може ли да има такъв успех, какъвто има Властелина на пръстените? Всички малки, големи са така впленени от него, а пък може ли с Вагнер? Може, ако човек се подготви. Значи, ако човек е подготвен, ако влезе в музиката, в езика, защото всяко изкуство има свой език. И ако човек не познава езика, на него му е трудно да го разбира. Аз обаче съм по-оптимистично настроена и считам, че 21 век не е необходимо чак такова усилие. Все пак ние имаме такива медии, ние имаме филми, ние имаме кино. Хората са подготвени за тази динамична музика. Ако махнем пеенето от оперите на Вагнер, ще имаме една разкошна филмова музика и то абсолютни супер хитове, както се казва. Така че аз вярвам, че съвременната публика е много по-подготвена от тази в края на миналия век, 20-ти, не 19-ти. И вярвам, че публиката... Аз лично съм била свидетел на човек, който дойде и казва, не мога да си тръгна. Толкова му харесва. Има и други, които казва, о Боже, кога ще свърши? Едвам го издържах, но, да. Нали, но никой не си е тръгнал безразличен. Това е най-големият успех. Човек трябва да бъде провокиран, а Вагнер провокира. Казваме обаче, че тази опера има новаторска структура. Кое е новаторското тук, в тази опера? За Лоенгрин, да. Да, за Лоенгрин. Мисля, че ти е добре да кажеш, защото тя изпълнява Ортруд. И там се точно появяват, така, да. Там се появяват новите, да, новият почерк на Вагнер. Първо, Лоенгрин е една от най-красивите опери на Вагнер. Мелодична, красива тя от ранния му период. И пеенето се доближава много до този стил белканто, красиво пеене. Сега, моята героиня Ортруд е измислена допълнително. Тя не е била част от мита за Лоенгрин. Вагнер е вкарал в нея много динамика, агресия, реакционност. И както ние с цветето, ние винаги спорим. Аз мисля, че тя е един истински съвременен представител на Уолл Стрийт. Жената властна, иска да успее с цената на всичко. Антиполитика, антиправителство, антидиктатура. Това е един различен тип характер, който, разбира се, прекрасната Елза, за нея това е един демон, това е сатанизъм, това е жената зло, Ортруд, която така или иначе манипулира всички и постига своето. Госпожо, това мисля аз. Госпожо Бандаловска, какъв е образа на Елза, принцесата? Да, Елза, тъй като Ортруд постига своята цел, благодарение на това, че тя вярва, че тя ще успее да го направи. На Елза вярата е в това висше същество, което тя извиква благодарение на своята сила вътрешна. Висше същество, което идва оттам, някъде, от света на Граала. Един ангел, едно наистина свърхестествено същество, което да застане зад нея, за да я защити. И това всъщност е доста актуално, защото вярата, когато човек няма вяра, той се губи, той пропада. Когато има човек вяра в себе си, в собствените сили, той винаги напредва, той винаги е победител. Ортруд прави така, че Елза да се съмнява в тази вяра, която тя е намерила в своя защитник, в своя виш, така. Може да се каже, че той и като е олицетворен на нейния виш аз. Нещо наистина много силно. И това съмнение събаря.
тук Ортрут успява. Но операта все пак не завършва с победата на Ортрут. Кажете ни обаче, какви са предизвикателствата за вас, които имахте по време на изграждането на тези роли? Имахте ли такива предизвикателства, с които се сблъскахте сега? Нещо, което така ви разтърси, ако може така да кажа. Това са фантастични образи. Какво имам предвид под фантастични? Тоест, те са реални хора, въплощение на архетипи, на енергии, които са в нас, хората. Тези енергии всеки един от нас ги има. Точно затова ви попитах за предизвикателството, за това дали сте открили по време на изграждането на тези образи, дали сте открили нещо ново и за себе си. О, да, разбира се. Но със сигурност. Вижте, ние с Цветана преди 15 години изпълнихме концертно изпълнение на Лоенгрин. Софийската опера всъщност. Да, и от тогава имаме този диспут за кое е добро, кое е зло. Макар че аз считам, че всичко е една смесица, едно умесване. Лично за мен Ортрут като предизвикателство е как да съчетая тази динамика, енергия в образа и винаги да бъде изпълнена с страст и същевременно външно да е една абсолютно спокойна дама, на която никой не би се усъмнил в нейните недобри намерения. Ето и същевременно пеенето трябва да е много красиво. То трябва да е приятно за слушателя. Не може само страст. Трябва да има и този баланс. Е истинското предизвикателство характера, динамиката на сцената и същевременно едно вътрешно спокойствие, което да даде възможност на певицата, в случая нали, на мен, да завърши спектакъла, нали, с самочувствие. Докато при мен външността е много ефирна, как да кажа, образно изтъглена нагоре. Обаче трябва да се усеща тази сила, която Елза носи. Защото тя се преборва срещу едно обвинение незаслужено. Как всъщност тази нейна безплътност изведнъж става земна. В края тя губи този баланс. Тя го губи. Тя губи чрез съмнението. Губи тази сила. Успява ли операта да бъде по-близо до новите, до младите хора? И тук е въпросът свързан с режисурата на маестро Карталов. Доколко успяваме не само с глас, с оркестъра, с всичко, което виждаме, сценичните костюми, да потопим хората в този свят на боговете. Вагнер винаги говори за богове и за мистика и магичност. Маестро Карталов има една способност да разкаже историята, да я разкаже с телата на изпълнителите. Защото операта се свързва с едни певци, които стоят и пеят. При нас е динамично, в същото време няма нищо общо с този режи театър, който в момента властва по световните сцени, в които не можеш да разбереш да познаеш операта. Нашата постановка е класическа в този смисъл, с модерен език обаче. Тя ще бъде близка до зрителите. Точно за това. Зрителите ще се разпознаят в нея. А пък темите са, те са вечни. Няма как хората да не се разпознаят в тях. Душата познава тези неща. И искам да ви кажа, че въобще този фестивал, който предстои от 13 до 23, който ще бъде открит с Лоенгрин, с новата ни постановка и ще бъде закрит с него и по средата ще бъде новият пръстен, който ние сътворихме миналата година. Има една рамка такава, Лоенгрин. Имаме и много гости така изявени. Гости, и да, големия известен тенор по света Саймон О'Нил ще гостува, също нашия австрийски по-млад колега Томас Вайнхапел. Освен това, имаме Вотан Арис Аргирис. Той участва с нас при гостуването на Софийската опера в Фюсен през октомври, страхотен фестивал в Германия. И играхме с Арис Аргирис, чудесен колега. Така че имаме гости. Освен това, това е екипа на Софийската опера. Това е гордостта на България. Трябва да е. Това са само български певци. Кой оперен театър по света? Германия, да сложим родината на Вагнер.
кой оперен театър може да се похвали само с германски певци? Това трябва да знае България. Има защо и да се гордее да с това, защото това е много труден композитор за пеене. Иска се много старание, усилия, немска дикция и да се разбира всичко. И го правиме българи. Това е наистина много ценно и много важно. Каним и всички наши зрители от 13 юни. Мястото е Софийската опера, така че тя ви очаква и всички тези представления. Да. Само уверявам ви, че Лоенгрин ще бъде прият много, много топло и ще бъде една от любимите опери на нашата публика. Сигурна съм. Много ви благодарим за това гостуване. И ние благодарим.